Здравейте! Днес ще ви покажа как реално може да изкарвате пари от интернет чрез сайта ClickSense. Накратко, това е сайт за реклами и чрез тези реклами, естествено, вие като кликате на тях, изкарвате някакви пари. Ето това е блогът ми, ако искате може да го посетите. Казва се гарантирано лесни пари.blogspot.com. Вътре ще намерите линк за регистрация, както и малко по-подробно описание на самия сайт, как се печели и като цяло всичките му ползи от него. Така, отиваме най-долу, кликаме върху палчето за регистрация. И ето тук може да си въведете имената, имейлите, паролите, като цяло вашите данни, сайнъпвате се. За съжаление, аз това няма да мога да го направя, понеже сайтът позволява само една регистрация от едно IP. Затова аз направо ще си влеза в профила. Така, както виждате, това е вече нашият профил. Може би забелязвате най-горе, това е моите изработени пари до момента. Те не са особено много, но с времето те ще нараснат. Просто не трябва да губите мотивацията, трябва да имате много хъс. В началото ще е трудно, но ще успеете. Така, значи най-важното е ето това нещо, View Ads. Като кликнем на него, тук, когато се регистрирате, най-вероятно ще имате около 10-12 обяви или по-точно реклами и ще може да ги кликвате. В момента аз не мога да кликна нито една, защото вече съм ги прегледал и съм ги прегледал абсолютно всички, но когато кликнете на една реклама, ще ви се отворя в отделно прозорче и най-горе ще ви се отворят 4 или 5 картинки с животни, най-вероятно ще бъдат всички и една от тях ще бъде с котка. И просто най-отгоре ще ви пише, натиснете къде е котката, натискате снимката с котката, изчаквате нужните секунди, някои реклами са от 5 секунди, някои са 30, изчаквате нужните секунди и ще ви изпише в зеленичко, че сте възнаградени за влизането в тази реклама. Така, това е един от начините за печелене на пари. ClickSense има и други начини, като оферти, задачи, има ClicksGrid игра, сега ще ви я покажа. Обикновено аз офертите и задачите не ги изпълнявам много, така че нека да преминем към ClicksGrid. Това е една много интересна игра, като за начало, когато се регистрирате, вие ще имате 30 шанса за стандартните потребители, а ако решите да си апгрейднете профила на премиум, вие ще имате естествено повече шанса, те ще бъдат 60 шанса, не 30 както е при мен. И играта е проста. Значи цъкате върху някое произволно квадратче, аз обаче няма да мога да го направя, защото съм си изразходил моите 30 клика за днес. И ако сте късметли, ако оцелите $10 някъде тук са сложени, браво на вас! Сега да ви покажа другото много важно нещо. Това е вашият реферален линк. Това е много хубаво нещо, направено от ClickSense. Когато дадете на някой ваш приятел този линк за регистрация и той се регистрира, автоматично на вас ви се добавят около 40-50 цента, мисля, че бяха. И за всяка една следваща изгледана реклама от този човек, който се е регистрирал, получавате естествено някакви стотинки. Само да кажа, че по никакъв начин не се ощетява човекът, на който е реферала, или като цяло. Просто по този начин си помагате хората и няма нищо лошо в това. Никой няма да бъде ощетен. Пак казвам, ако имате някакви въпроси, не се колебайте, питайте долу. В бокса за коментарите ще ви отговоря.
И пак казвам, за регистрация отидете в блога гарантирано лесни пари.blogspot.com. Благодаря ви за гледането.